Двама непълнолетни са задържани за убийството на таксиметровия шофьор. Още по темата след малко. Добър вечер, вие сте с новините на TVN, аз съм Йоана Ангелова. Ето какво ще видите. Над 60% от децата с гръбначни изкривявания у нас. Децата си правят селфи на покрива на опасна сграда в Добрич. Ремонтират коловозите на гара Хитрино. Окръжната прокуратура в Русе повдигна обвинения на двете 17-годишни момчета за убийството на 60-годишния таксиметров шофьор в село Николово. Предстои назначаване на експертизи. Младежите ще бъдат задържани за 72 часа. Ще им се иска мярка за неотклонение, задържане под стража. За престъплението, в което са обвинени, законът предвижда лишаване от свобода от 3 до 10 години, тъй като извършителите са непълнолетни. Намерението им е било да отнемат парите от оборота на таксиметровия шофьор, автомобила му и други вещи ценни, които намерят в него. Убийството е извършено с нож, с който са нанесени множество прободни рани по тялото на пострадалия. Задържането стана в нощните часове на 14 срещу 15 на територията на град Руси. Днес по-рано екипът на TVN се срещна с брата на един от обвиняемите. Ето какво разказа той. Екипът ни се срещна с брата на задържания Деян Цветанов. По думите му, от тази учебна година брат му е преминал в самостоятелна форма на обучение, тъй като искал да има повече свободно време. Той е 11-ти клас към училище Възраждане. В нощта на убийството на таксиметровия шофьор, брат му се е прибрал вкъщи след 5 сутринта. Не съм очаквал такова нещо да направи, честно казвам, никой не съм го очаквал. Компанията му си няма си ни най-малка представа каква е, що е, с какви се събира. Имаше една степен, от която той почна да се държи по-странно и аз тогава не му обръщам толкова внимание, защото стана по-различен, така да се каже, и за това. Младежи от училище Възраждане разказаха за TVN, че често са виждали Деян и негови приятели в неадекватно състояние. Познавам няколко момчета от 11-ти клас, които през междучасията, след часовете с малко по-странно поведение, пушат трева, вземат наркотици, друсат се. Неадекватен е. Агресивен ли? Да. Какво се изразява неговата агресия? Ами обижда учениците. Родителите не са длъжни да посочат мотивите, причините за преминаване на самостоятелна форма. Достатъчно е само да имат изрично желание за това. Деца от училището коментираха още, че понякога се страхували за живота си заради поведението на Деян. Продължаваме с останалите теми. Съдбата на русенската корабостроителница бе основна тема на тристранна среща днес. В дискусията се включиха представители на фирмата и областната администрация. Временният синдик коментира, че изходът от тази ситуация е възможно най-бързото откриване на производството по несъстоятелност и възстановяването на работата в корабостроителницата. Всъщност в момента корабостроителницата е затворена, запечатана и не се допускат лица там, точно за да се предотврати изнасянето на каквито и да е материали, стоки от там, защото такива неща са изнасяни дори през времето, когато аз вече съм бил назначен за временен синдик, без моето съгласие. Представителя на КНСБ изрази своето недоумение, как всички страни в спора изразяват добронамереност и готовност за сътрудничество, а в същото време работниците стоят без работа и нямат заплати. Между другото, всички корабособственици по поречието на цяла река Дунав са хванали за главата, защото в момента всички корабостроителници са задръстени с 3 месеца напред, никой не може да поеме никакъв кораб. И в този момент, когато имаме такъв шанс да работим, да си изкараме заплатите, ние сме затворени и нищо не можем да направим. Е, това искаме да разберем. Как може това нещо да се реши по най-бързия начин? Изпълнителният директор Митко Димитров каза, че единствено е виновен пред самите работници и категоричен, че няма да позволи да запечатат предприятието. Целта е да може да се отпечата. Отпечатане ще стане, но целта на другите хора е да изчакаме в този период някъде около месец ще мине и да останат хората без работа, да се изхвърлят навън
и съответно да затворят завода. Това е целта на КТБ. Това е целта, само че няма как да и се получи и няма как да стане. Работниците коментираха, че от близо 2 месеца и половина не са получавали заплата и техните искания са да не се затваря предприятието. Да заработи корабостроителната, какви са ни исканията. Такива са, да заработи. А не да я провалят. Да може да се работи, но да се изкараме парички, да си плащаме сметките. Хората да почнат да работят, да може да се изкарват прехраната, защото след време явно хората ще нам пуснат завода и по този начин самото предприятие ще загине. От 2 месеца и половина не сме получавали заплати. След то следоход има кораби за ремонт, обаче уви, корабата е запечатана. Новата среща за тристранното сътрудничество ще се състои след изборите. Тогава ще бъде решена съдбата на русенската корабостроителница. Над 60% от децата имат гръбначни изкривявания, неправилна стойка или друг проблем с костно-мускулната система, разказва доктор Сашо Андреев. Тежките раници на учениците също могат да бъдат причина за гръбначни изкривявания. Голямо внимание при прегледите за гръбначни изкривявания се обръща на ходилата и стойката на децата, тъй като често това е причина за изкривяванията. През миналата година прегледахме над 500 деца от област Русе с истински гръбначни изкривявания, където има деформация на прешлена и на ребрата, са около 10%. Този процент се увеличава. Доктор Андреев смята, че един от основните проблеми за неправилната стойка на децата е и тежката ученическа чанта. Ако раницата бъде носена приоритетно на едното рамо, а не се редува ляво-дясно, или ако не е най-добрия вариант, разбира се, на две рамена, това е предпоставка за развитие на гръбначни изкривявания. Децата казват, че в дните с по-натоварена програма раницата става непоносимо тежка. Ами да, тежи ми раницата най-много във вторник, когато имаме 9 часа. И изпитвам леки болки. Естествено, тя раницата е много тежи, ама само в петък, иначе в другите дни не е толкова тежка, защото няма много предмети, които да има много ученици. Някои от тях дори са намерили и решение на проблема. Мисля, че за да е по-лека, трябва да има шкафчета в училище да се направят. Да може да оставим и нужните учебници, които ни трябват там. И ще е по-удобно за всички. Корекция на гръбначните изкривявания се прави след задълбочен преглед от специалист. За да се преодолее изкривяването, са нужни и няколко месеца ежедневна работа. Сега продължаваме с новините от региона. Деца си правят селфита на покрива на опасна сграда в Добрич. Затова алармираха зрители на ТВН. Живещи в съседните блокове ежедневно ставали свидетели как децата се катерят по изоставената от години и полуразрушена сграда. Бившият медицински колеж, който привлича и наркомани. През 2008 година сградата е прехвърлена от Медицинския институт във Варна на държавата. Тази сграда отдавна е необитаема. И когато се стопли, започват да скачат деца по покривите, да играят, да се правят селфита, което е много опасно, защото са на доста голяма височина. Постоянно има наркомани, значи вечер 12 часа се чуват ни събаряния на стени, викови крясци, палят са огньови вътре. Децата от квартала са предупредени за опасността, но руините привличат много други палавници. Стела Иванова многократно е търсила съдействие от общината за обезопасяване на сградата, но до сега са поставени само предупредителни табели и ленти. Дойдоха, сложиха ни оградителни ленти, на които пишеше моля не влизай, което стана още по-интересно за децата, какво има, защо е скрито, лентите на бързо се скъсха и децата пак се влизат. Просто е, виждате, кое е, храсталаци, кучета, котки. Всичкото е разрушено, събаря се. Заместник-кметът архитект Боян Коларов потвърди, че има много жалби от граждани и е сезирал за тях областния управител. В съседство с нея има един започнат строеж за пристройка, за разширяване на тази сграда, който така си и стои на изкуп с търчащи бетонови колони от него, който също никога не е бил обезопасяван от както съществува. Долу става някакво блато, което съвсем спокойно пътеката минава, покрай блатото може да се подхлъзне. Не дете, даже и възрастен човек и да падне, може да стане бела. Според архитект Коларов, сградата не може да бъде възстановена. Независимо от съдбата й обаче, и той и живеещите в съседство са на мнение, че трябва да се изгради здрава защитна ограда около нея. Очакваме становището на областна управа.
Започна ремонтът на повредените железопътни линии на гара Хитрино след жестоката влакова катастрофа на 10 декември миналата година. След последвалия взрив на цистерна с газ пропан-бутан бяха убити 7 души, над 30 бяха ранени, а десетки къщи сринати с земята. От тогава движението на товарни и пътнически влакове в района на гарата се извършваше само на първи коловоз. Над 50 работника на Национална компания Железопътна инфраструктура започнаха ремонт на повредените ЖП линии край гара Хитрино. От адската катастрофа са изкривени над 140 метра от железния път. Голяма част от тях вече са заменени с нови релси, остава само да бъдат свързани с крепежните елементи. Изпочупени са и дървени и бетонови траверси, които също ще бъдат подменени с нови. Работи се основно по втори и трети коловоз. Най-тежко пострадалият четвърти коловоз за сега няма да се ремонтира, тъй като е напълно унищожен от катастрофата, по него предстоят много дейности, за да бъде изграден отново. За сега движението на влакове край гара Хитрино се извършва само на първи коловоз. Каква точно е стойността на ремонта от НКЖ отказаха да ни съобщят. За съжаление, никой до сега, кой изпълнител, на каква стойност, кога ще приключи, кога почва, и аз искам да знам тази настилка, която беше наистина добра, дали в същия вид ще се възстанови. Имахме така искане, прелеза да бъде електронен, дали това е предвидено, дали така ще стане, просто нямам никаква информация. Ръчните бариери на ЖП прелеза ще бъдат премахнати, инсталират се автоматични, видя наш екип. Сега с поглед към новините от света. Вече 16-ти ден в македонската столица се провеждат протести на гражданската инициатива за единна Македония. Тяхната цел е да запазят единството на държавата си. Имаме основно непочитуване на македонската държава. Основна почит нема. Гражданите и вчера се събраха масово, за да кажат не на федерализацията и на двунационалната държава и да на единна Македония. В края на демонстрацията пред парламента бе почетен манифест, който нарекоха четвъртия Илин ден. В него се казва, че македонците надигат глас за свободна, независима и демократична Македония. Политическите партии, одредени политичари и платформата се тие кои потикнуваат национализъм и омраза помеѓу граѓаните. Протестите бяха организирани от десетки граждански сдружения. Мирният марш мина през централните улици на Скопие под мотото «Преминахте червената линия, но няма да позволим да прегазите червено-жълтата». Албанската платформа предвижда въвеждането на албанския език като официален на територията на цялата страна. Британският премиер Тереза Мей обяви, че до няколко дни кралица Елизабет II ще утвърди официално закона за напускането на Европейския съюз. These agreements will lay the foundation for our continued trading relations. След като получи одобрение, Мей ще има правото във всеки един момент да активира член 50 от Лисабонския договор и да започнат преговори за условията по напускането на островът от Европейският съюз. До сега Тереза Мей дала малко сведения за стратегията си в преговорите с Брюксел, но има списък с претенции. В този списък са включени запазване на свободната търговия и сътрудничеството в сигурността, възвръщане на националния контрол върху имиграцията и възстановяване на британското законодателство. От Централата на Европейския съюз възразява срещу тези искания. Не е правилно на този етап да има гласуване за границата, каза Тереза Мей пред парламента в Лондон. Brighter future and a better Britain, and I commend this statement to the House. Най-малко трима души загинаха заради снежните бури, които връхледяха източното крайбрежие на Съединените щати. Стихията остави повече от 200 000 домакинства без ток и предизвика хаос по пътищата. Двама души са загубили живота си в Милоки, щата Уисконсин, а 16-годишно момиче е загинало при катастрофа в Нью-Хемпшир. Други 7 пострадаха при верижна катастрофа с 34 автомобила в Чикаго. Състоянието на единият от тях е тежко. Близо 50 милиона американци са засегнати от лошото време, което според синоптиците е необичайно за месец март. Най-много сняг е паднал в Нью-Йорк и части на Пенсилвания, а ураганните ветрове създадоха и условия за виелици.
Александра Жекова се завърна на родна земя след участието си на световното първенство по сноуборд в испанския курорт Сиера Невада. Там Сани зае четвърто място в дисциплината Border Cross. Ето какво сподели тя пред журналистите, които я посрещнаха на Аерогара София. Ами всъщност съм доволна и щастлива, предвид, че имахме доста тежки обстоятелства. Получих много неприятна травма на дясната пета в първия тренировъчен ден, именно затова изпуснах официалната тренировка. Именно заради сериозната болка, която не успяхме да контролираме успешно, дори с много сериозни инжекции, не успях да се представя добре в квалификациите и все пак се радвам, че успях да се събера за самите финали и направих едно никак не лошо каране, с което постигнах един добър резултат. Аз никога не съм губила мотивация, независимо през какви предизвикателства се изправям. В интерес на истината, последните 2-3 сезона имам доста травми и просто така се случва. Такъв е спорта. Спорта ми е много сложен и екзотичен, трябва да кажем. Така че просто това е част от професията ми. За съжаление, трябва да се опитаме някакси да се измъкнем измежду капките, за да бъдем максимално здрави за Олимпийските игри и следващия световен шампионат, разбира се. Най-добрият ни тенесист Григор Димитров отпадна от турнира Masters 1000 в Indians Wells в третия кръг. Българинът отстъпи на представителя на домакините Джак Сок след тайбрек в третия сет. В тежък матч, продължил почти 2 часа и половина, Григор Димитров загуби злощастно с 6-3, 3-6, 6-7. Българинът за първи път в кариерата си не можа да стигне до осми на финалите на надпреварата от сериите Masters 1000. Първата ни ракета доминираше през по-голямата част от мача. Гришо започна ударно, като спечели първата част, но втората беше в полза на представителя на домакините. В третата част Димитров показа много стабилна игра, но не успя да използва възможностите си да спечели мача. Гришо пропусна 3 последователни матчбола в третия сет и това му костваше победата. Така Джак Сок продължава участието си на осми на финалите, където съперник ще му бъде непоставен Малек Джазири. Мъжкият тим на баскетболния Беро е Стара Загора, който спечели Купата на България преди броени седмици, бе определен за отбор на месец февруари в традиционната анкета сред спортните редакции. Отличието за треньор на месеца бе връчено на наставника на тима и националния селекционер Любомир Минчев. Класацията при отборите Беро е, в чийто състав е и русенецът Николай Николов, изпревари националния отбор по бокс, спечелил 12 медала на турнира Странджа, както и ансамбълът по художествена гимнастика, взел 3 отличия на Гран-при в Москва. Старозагорският тим спечели първия в клубната си история трофей на България, като на финала победи с 18 точки разлика фаворита Лукойл Академик. В гласуването при треньорите Минчев се справи с конкуренцията на Жоел Арате, старши треньор на националния отбор по бокс, Георгия Танасов, наставник на сноубордиста Радослав Янков и Весела Димитрова, която води ансамбъла. Така се разделяме. Повече новини вижте на сайта ни tvn.bg. От мен Йоан Ангелова и от екипа ни спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.